Опера в летния театър. Обявявам фестивала за открит. Ние сме от София. За първи път идваме във Варна на опера, на откриване на операта и сме просто адски възхитени от самата музика, от обстановката, от летния театър. Прекрасно. На варненска сцена виждаме много млади хора, които са толкова енергични, толкова ентусиазирани и толкова добри професионалисти, че това може да не завиди всеки по света. Прекрасно е. Това, което са направили, е просто прекрасно. Балсам за душата. Успя ли да ви развълнува музиката на Пучини? Разбира се. Да, много лирична, нежна. Да, получава се хубав концерт. How do you feel about the Puccini's music? I love it and this is very nice and I enjoy the evening, so I'm very glad to be here. I really like it. So it's really amazing to see that in Varna and in this really nice theater and there are really good voices and I think so it's very interesting for me to come from Germany to be here and to hear this opera gala. А какво планирате да гледате през лятото? Всичко каквото може съм си купила билети. Триптиха планираме. Точно това се приказваме с моята приятелка, че във всички случаи ще гледаме Мадам Батърфлай. С най-голямо удоволствие посещавам винаги във всички възможни спектакли, като съм тук да ги посещавам. Няма значение колко пъти ги гледам, просто защото това е едно наистина голямо удоволствие.